да направим така, че да извадим от цилиндъра вместо заек 2,5 милиона? Това е положението. За сега нямам какво да ви кажа, освен кураж и съдбата да ни е на помощ. Бойко Борисов ме препрати да се разправям с Влади Горанов. Влади Горанов през рамо е така, докато аз се опитвах нещо да говоря с него, а той върви и само така. Това е. Ми каза, няма какво се срещаме, щом пишеш такива писма. Тези писма нищо не обяснявате, а опитвате да буните колегията. Не буним никаква колегия, защото това, което сме писали и това, което говорим, се отнася само за радиото. И въпросът в случая е абсолютно конкретен и индивидуален. Българското национално радио. Да знаеш, писмата ти са в Сметната палата. Каквото и да означава това. Дали са там или не са, и какви ще бъдат последствията, няма представа. Само този опит за разговор беше последното доказателство, че нищо не може да стане от това, което очаква. When I find myself in times of trouble, Mother Mary come to me, speaking words of wisdom. Let it be. And in my hour of darkness, she's standing right there in front of me, speaking words of wisdom. Let it be. Yes, let it be. Let it be. Let it be, let it be. Whispering words of wisdom. Let it be. And when the broken-hearted people living in the world agree, there will be an answer. Let it be. And though they may be parted, there is still a chance that they will see. There will be an answer. Let it be. Yes, let it be. Let it be. Oh, let it be. There will be an answer. Let it be. Don't give me now. Let it be. Let it be. Let it be. There's got to be an answer. I know. Let it be. All right. Как да направим така, че да извадим от цилиндъра вместо заек 2,5 милиона? Това е положението. За сега нямам какво да ви кажа, освен кураж и съдбата да ни е на помощ.
продължим нашата борба, която да не се окаже, че е борба с тиква, за това разпореждане, за тази заповед, за този закон, защото това нещо, за което говоря вече не знам колко време, е влязло в закон. И тогава, когато на една от срещите ние опитахме да кажем, че не е издържано правно и не е според закона за радиото и телевизията да има такава намеса, защото това е намеса в структурирането на бюджета, това е намеса в структурирането на нашия бюджет. А нашия бюджет е приоритет и право на нашия управителен съвет. Те казват, даваме ви 42 милиона лева, само ни върнете обратно начина, по който ще бъдат разпределени вътре в бюджета по отделни пера. И ние това направихме. И тогава, когато го правихме, ако сме имали намерения да правим нещо с хонорарите, или да правим нещо с съкращенията, или да правим нещо свързано с издръжката ви, щяхме да го направим. Ние го направихме така, както смятаме, че трябва да се случи и да бъде, в резултат на което сме събрали тук, за да говорим. Но, да се върна на тази среща. Като казахме, ние протестираме тук забележка, вие намеса, еди какво си, еди що си, оттатъка ни беше казано, имаме механизми, с които можем да въздействаме на бюджета ви. Не знам какви са тези механизми. Най-много, което е всичко на практика, на края на месеца да не получим субсидията и да няма с какво да платим заплатите, макар и по 1 лев да е заплатата. Но ако искат да го направят, ще го направят. Тогава казахме, защото и това не пропускаме да отбележим. Да, нали знаете, става въпрос за журналисти, става въпрос за гласност, става въпрос за... Така. Така ли? Искате война? Беше реакцията на само намека, че можем да протестираме под каквато и да е форма. В този смисъл, ако има някакъв ефект, в който се съмнявам дълбоко, сега ще кажа на Христин да отиде и да почне да пуска Let It Be. По 40 пъти на ден. И ще издам заповед не само да се пуска, ами и да се пее на живо. И в този смисъл, ако има някакъв разум или ако има някаква, кой знае каква надежда, сега ви казвам довиждане и отивам да стъчкувам аз. Ще ги викна и тях пред Министерство на финансите. Но, искам да ви уверя, че ще направим всичко възможно да излезем от това положение. Казвам го без притеснение, защото аз съм откровен с вас и винаги съм бил такъв. Няма да можем, освен ако не се случи, не знам какво, не съм такъв. Другата седмица ще направя опит да се срещна с Бойко Борисов.
по този въпрос. Заедно с Вяра, заедно с Максим Минчев, за да видим. Не се кълна и не се кръста в името на тази среща и в името на неговото настроение или неговото решение. По-скоро мисля, че няма да има кой знае какъв ефект. Негативната част, колкото и да е голяма, дано да не е толкова голяма, дано да е по-малка, дано да е малко по-различна, ще трябва да я изсърмаме и да я изгълтаме. Под някаква форма, живо месо ще трябва да се реже. Ако тук има някой хирург, който е в състояние да измисли как можем не да изрежем тази история, а да я зашием или да я излекуваме, готов съм да го изслушам. И да си призная, че ние, както и директорите, от 3 месеца демонстрираме страхотна, как да кажа, тъпота, извинявайте, и не можем да се сетим как да направим така, че да извадим от цилиндъра вместо заек 2,5 милиона и да разрешим въпроса. Това е положението. And when the night is cloudy, there's still a light that shines on me. Shine till tomorrow, let it be. And you know I wake up to the sound of music. Mother Mary, she come to me.